Аз замявам, това е което ние ще направим. Вижте, днес ще пътуваме на село, после ще... сега съм при станцията да платя гориво съсета какво е. И кучето малко е тъжно. И съм с майка ми. И за това аз ще съм нови ютубър. Баща ми се върна и чао, до после, до село Езеро, пак ще се видим. Чао! Вече пристигнахме село Езеро. Сега вече съм в къщата на село Езеро. Вижте я. Там е хола. Там е банята. Тук е да върви хола, нещо да кафе си вземето. Не обичат кафето, обожавам ги. Едно кафе. Аз як ли съм, да или не? Коментарите долу ми кажете. Как да играя Roblox? Сега от майка ми телефона ще взимам телефона. Ето го телефона. И сега ще стъкам. Roblox. Така по-добре. Давай. Това е така. Тази игра. Вижте коя тази игра ще играе днеска. Още имам други игри. Да знаете, не само Roblox ще играе всички видео. Майнкрафт може да поставим други приятели. Да знаете. И пускам. Вижте, страшно да YouTube видео. Пак ми кажете, покажи. Аз по време на време ще покажа. Вижте, моя пистолет. Оли не е, ритера казва, оли не е. Давай. Кога заборим един. Ау! Добре, имам друга игра. Да, друга игра. Аз имам други игри. Сега пак имам само. После ще ви кажа. Амобус. Ту. Вашето ли правите YouTube? Втора част да знаете. Два пръста. Не продължам начало. Вървят си назад и падам. Ама продължам нещо къща. Хапи. Това се качваш от вие, и в къща има прилича. На нашата къща, като вън вътре има прилича. Тук, да, където вижте, много. Вижте ме. Чао, ще го вътре. Не, виж какво ми гледа. Ако не знаете, натискате много и тикото. Амус, видяхте ли това? Вижте Among Us, това е Among Us. Виж какво направи. Има ли oh my god. И да, и побежал. Вижте, заради. Вижте неща. Вижте, играта обаче беше, който нам трябва да кажа по-рано, ама вижте друго. Така игра, тази другата, да знаете хора. Виж какъв стана. Вау, това е канат. Снимате ме. Значи, ако ти къщи може да правите неща, ти може да гледаш. Искаш ли? Нещо? Виж как ти се спайчвам, цяло доста го. Вижте. Окей. Значи ми се тук нещо ми показва. Това, така. Така да, мърти. Yay! Виж го отбор. Много отбор. И много отбор. Вот време ще записати. Трябва да се спусти. Ай, коя брата игра. И видите, ставите след да ги разбориш, е вода, ягода, ставите да можете. Ако знаете какво, ако не знаете, ще има че там говорите, или това е телефон може да играеш само да видите, може да играеш само телефон може да играеш принтер. Така. И после може да питате това нещо, имаш да питате какво ще да игра много. Един само да виж, ти не пак не е пак да се тира. Ако гледаш да виж, ако знаете виж, ако гледаш, виж умираш, тук чакай да върви. Давай. И не говоря така това. И тук виж какво нищо. Значи тук и влизаш. Разбрали хора? Ако сте разбрали, покажете ми един лайк и коментарите. Ако много ми харесва видеото,